Numero li rendit. Da. Po staj bе, шефе. Камионите не могат да минат Митц. Не си платил. Нали всичко ще же бъде наредено? Ба ти тъпия мангал! Да ми говори така директно по телефона. Почти. Какво почти, бе? За рендето. Крум, намери ли го ни? Кой? Калкулатора. Косъм, айде ако обичаш.